Чарли, Чарли, тук ли си? Има такава вероятност. Чарли, Чарли, повтарям, тук ли си? И здравейте и добре дошли в днешното видео. В това видео, както сте видяли от самото начало, от самото заглавие, ще играеме играта Чарли, Чарли. Тя е интересно, още нашумяла в интернет. Все още е интересна, зловеща и забавна. Едното е, че е забавна, другото е, че е страшна и третото, че е интересна. Заради това аз искам да пробвам тази игра. Сам. Искам да я пробвам. И тази игра е толкова интересна, че създавам видео за тази работа. Аз самия тази игра никога не съм я играл, но съм гледал видеа как се играе. И заради това сами ще пробваме да я играем. Пожелайте ми късмет и ако гледате това видео, значи съм жив и здрав. Ако не го гледате, значи не съм. И нещо ще е случило. Надявам се, защото в момента часа е 3 часа през нощта и се надявам нищо да не стане, да не влезе някой дух, да обиколи навсякъде и така нататък, за да види къде може да се скрие. Много хора, както и аз, както и вие, знаете тази игра. Ще ви разкажа после как се играе тази игра, за да не ви губя времето. В следващото видео ще ви разкажа историята на 15 игри по реални случаи. И нека да стартираме играта след 3, 2, 1. Чарли, Чарли, тук ли си? Yes, значи е тук. Значи хора, ще поискаме още един път да попитаме дали е тук, за да потвърдим за неговото присъствие. Чарли, Чарли, повтарям, тук ли си? Yes. Значи хора, по принцип прочетох преди да инсталирам това приложение, казах, че ако е казал yes, че означава, че на следващия въпрос, който и да е, да го попитаме, може да изскочи и нека сега да го попитаме нещо да направи. Чарли, Чарли, може ли до мен има баня? Може ли да изключиш лампите и да ги включиш пак? Yes. Си вече странно, хора. Наистина, защото тук няма кой да е. Видяхте, че няма никой, а камерата преди малко ми се бъгна, докато исках да ви покажа и то се бъгна. Надявам се никой да не е тук.
Чарли, Чарли, ти ли огаси лампата преди малко? Тека да видим неговия отговор. Мисли какво да кажа. Yes! Той значи мисли какво да каже. Много умно. Хора, малко интересно, но не ми се верва. Нека пак да пробваме. Каза, че може да ти скочи момиче. Не в буквалния смисъл, а просто от тук. Нека да видим. Чарли, Чарли, вярно ли е, че в 3 часа си през нощта обикаляш по вратите на хората? Значи, хора, по принцип, ако е до no и до yes, той се размисля. Значи, има такава вероятност. Това по принцип е много чудно. Добре. Това вече е странно. Чарли, Чарли, ти ли преди малко чукна на вратата? Сигурен ли си? На 100%. Това показва, че иска да ме убие. Малей, хора, искате ли да проверите, защото тук преди малко някой ми удари вратата? Това е много странно, дайте да видим. Това е странно. Ами хора, ако ви е харесало това видео, абонирайте се с една голяма камбанка за такива все още подобни видеа. Това, което ми се случи, беше наистина странно. Не знам дали е имало някаква зла сила, която е ритнала вратата, защото видяхте, аз така седях, защото просто чаках да ми отговори и точно когато отговори yes, някой тресна вратата, то нямаше никой вътре. Това е странното. И хора, аз ще го обработя, да видим дали нещо се е видяло. Ако не, пишете в коментарите или на лично съобщение дали сте видяли нещо странно. И ще се видим в ново видео, възможно най-скоро.